Не обявиха кои са тия Цветкови хора. Тиха нощ, свята нощ, цялата земя е в тишина. Иде Рождество Христово. Щастлив и притихнал чака християнският свят. Белотата и снегът се сипат направо в душите ни, девствени и свежи, за да ни пречистят преди голямото таинство. Уважаеми госпожи и господа, коледният класически благотворителен концерт Дарования 2011 традиционно се организира всяка година от община град Добрич и Ротари клуб град Добрич в навечерието на най-светлия християнски празник – Рождество Христово. Най-добрите и талантливи деца на Добрич са отново на сцената. Тази вечер ще вибрира в музика, която приобщава и превръща всичко в празник. Детски хор маестро Захари Медникаров с главен диригент Елвира Пастърмаджиева, диригент Росица Дурмушлийска и вокален педагог и преподавател по солфеж Андриана Димитрова, носител на годишната награда на община град Добрич в областта на духовната култура за изключителните успехи през годините, превърнали го в емблема на Добрич и България за високо певческо и хорово майсторство и по повод 50-годишния юбилей носител на сребърен медал от Орфеева дарба, София, и диплом от Международен фестивал Орфей в Италия, Венеция 2011 година. На сцената са певците от малък състав при детски хор маестро Захари Медникаров. За много от тях днес е празник, защото те са за първи път на сцена. Ръководител на състава Андриана Димитрова. Клавирен съпровод Радостина Гроздева-Кръстева. И солист Диана Христова. Чухте песните Снежинки и Дядо Коледа на композитора Христо Недялков. Сега ще прозвучат коледни звънчета, музика Джон Пиермонт.
Боже, толкова маничка, тя толкова висока ми иска.